нямам пулс. Къде ми изчезна сърцето? Спокойно, миличек, няма да страш. Здравей, жене. Как ще реагира Мел, ако сега ми тигне телефона и му кажа къде съм? Зле! Много зле ще реагира! Ще иска да мъсти и да убива! Боя, ти харесва на живота, Барни? Как е? Всичко! Всичко! Голяма част, по-голямата част е много приятна! Thank you.